Какво? Я! Та ти жена ли си? А ти? Мож ли си? Не се ли вижда? А ти не виждаш ли, че съм жена? Намирай и той жена съм. И без това няма да гърбиш. Няма ли? Хайде, гърби! Гръбни, не! Стой! Не стой, ти казвам! Абе спри ти, гадно, до човешка дума, не разбира се! Човешка дума ли е, бе? Стой, спри! Свали тази пушка. Хайде сега, кажи какво обичаш. Защо се чеш? Защото ми трябват и тюневи седъци. Теки за светло ми били дадете? Не. Защо? Питай ги. Защо трябва да ги питам аз? Каква пълната, ако ги питам аз? Ха? Казват няма. Народили се много тютюни. Не достигат заръците и няма. Ще ти състави акт. Ай, състави! Как идват? Гина! Чия? Ничия! Собствена! Паспорт! А ти си го да си юрна в гората с паспорт! Ами ще дойдеш тогава в село? Да проверяваме самоличността. И ако не дойда? Ще те закарам. С кола или с файто? Което ти повече харесва? И аз харесвам да ме вземеш на ръце. Готов си. Отнасяш на една-две жени. Ай, носи ме. Прибежи се ме. Къде сме я докарали? Мъжете да се плашат от жените. Суха ти се виждам, а? Или грозна? Ма я да беше градска, някоя щеше да я грабнеш нея и пред морето щеше да я носиш. Да върви! А само, че вземам и сръците. Тютюнат без сръци няма да остане. Това какво е тука? Е, ти не виждаш ли? Кори? Е, за какво ти са? Гимиджия вкъщи. Дете. Параходи му се правят. Баща му да не е моряк. Моряк. Хвърля се в морето на живота. Бре, помагай да важам, бе. Много сте мъжете смутани. Чати. Пушки и ракия. Ето е мъжката сила. Стои ме на мен инструмента. Мама, че е инструмент. И колко души си улучил с него, а? Ете колко съм оплашил. Аз не трябва да ги убивам. Моята работа е да ги плаша. Гледай го, ти плашилот. Само не се знае кой е плашилот. Искаш да кажеш, че аз? Не. Аз... И с какво те плаша, ако мога да го питам? Добре, ти сега сръцата ли ще бързваш? И... Ти ми кажи, аз плашил ли съм или не съм? Ето, мам, кажи. Еми... Плашило си! Виж какво се разчулило! Жено! Като те хвана, ще се намери долу от теретата! Плашило ще ми вика той! Да беше ми взяка от ти за ръцете! Нямаше нито да съм чорбана, нито да те плаша! Педрия ти, хем бия, хем плача! Ти? А ти знаеш ли, че са по-бойни от служебно лице, можеш да затвора да отидеш, а? Става гълбовия. Да, айде, състави го! Ай, прати ме, че не дема, ако искаш. Ама детето ми ще гледаш ти. Детето ще оставиш на мъжа си. Нямам аз мъж. Да не си вдовица? Не. Парясница ли си? Никаква парясница. Съм скишенила. Как това дете без мъж? Е, ми е тъй. Обам, цена това е родила. Ако имаш си мъж, а че ли нямаш? Айде, последно. Чизанта ли ти трябва? А чизанта, да! Абе ти колко време си в село? Месец и нещо. Да си ти месец и повече в село, да си горки и да не знаеш коя жена си мъж и коя безнъж. Това не ми влиза в работата. Ма ето че влиза, щом за акта ще ти трябва. Айде ще ти го кажа, че да си го пишеш факта. Аз от любовник съм родила. А я помощь.
нямаше нищо и решихме, че ще е хубаво поне веднъж да си легнем рано. И момичетата и аз днес имахме диетичен ден. Обаче ти ако си гладен, мога да изпържа и една шунка, да стопля малко супа. Сандвич и бира е достатъчно. Особено проницателна, особено що се отнася до моите и твоите отношения.
Извиняваме за пари, ще бъде следове. Знаеш ли, сега когато говориш с теб, когато съм си вкъщи, ми се иска просто да забравя всичко по дяволите, чувствам се само оплашен и уморен. И да, знам, нищо не би могло да бъде по-глупаво, по-банално, по-идиотско, ако щеш от всичко това. Не знам точно какво си мислиш. И наистина не мога да намеря извинение. Павло, къде знаеш какво мисля? Знаеш ли къде е сивия ми костюм? На химически служителе. А, много неприятно. За пътуването ли ти трябваше? Да, разбира се, да. Бележката у мен. Лунда. Ето, ако искаш, можеш да отидеш и да го вземеш. Няма да има време за ецен целия ден. 3 часа, след това вече ще е късно. Ако искаш, аз мога да отида и да го взема. С удоволствие ще опакоя багаж на тебе. Виж, най-добре наистина е да включим изведнъж. Наистина ли смяташ, че ще ме намериш, когато се върнеш? Не ме интересува. Разбира. Знаеш ли колко време се опитвам да се отървам от всичко това? Можеш ли да отгадаш? И не, изобщо нямам предвид историята с Паула. А въобще ми се отда да се махна от тебе, от къщи, от децата. Може ли да отгадаш? Не го казвай. 4 години искам да се махна от тебе. И не, не те мразя. Не мисли за това. Спри!